Не, ще пусна интернет, бе, наистина, давай. Дай, Тоше. Давай, Тоше, давай, по-живо. Дигни главата. Дай, Тоше. Тоше, направо си number one, братка. Само ти, това си е клип направо за Слънчев бряг и по крайбрежието. Почва от Бургас, чак до Созопол. Дай, Тоше. Тоше, ти си number one. Ladies and gentlemen. Това е Мишо Шамара, обаче от втория му вариант. Дай, Тоше. Тоше, ти си, дай главата горе. Само главата горе. Ти си, батка. Супер си. Леко усмихнато. Леко се усмихни. Браво, Тоше. Тоше утре си у YouTube, да знаеш. Да. Ти си направо у YouTube утре. Как хората ще гледат само една минута? Това не бива тебе, Тоше? После сега, дека почне форира. Това е продиктирано и снимано от DJ Alex.